Борим се с болестите, предаващи се от животни на хора. Нашето здраве е взаимно свързано. От север на юг, от изток на запад. В борбата с появяващите се болести в променящия се свят, решаващо е сътрудничеството между здравните работници. За да установят появата на нови патогени, за да използват иновативни методи за откриване и изследване при избухване на болести, ветеринарите са тук. Начело на научния и изследователски прогрес. Ветеринарите са тук, работейки за здравословно бъдеще. Ветеринарите са тук. Ветеринарите са повече от просто лекари на животни. Частната практика, във фермите, в обществените услуги, в хранителната верига. Ветеринарите допринасят за опазване здравето на човека. Където и да си, ветеринарите са в твоето всекидневие.